Здравейте, аз съм Георги и тази вечер искам да ви покажа кратко разопаковане и кратък пръв поглед на HTC Nexus 9. За мнозина бе изненадващо, когато се разбра, че именно HTC ще отговаря за хардуера на новия Nexus таблет, но ето ни пред него и кутията, която еднозначно ни показва, че HTC има дейно участие в създаването на продукта. Още с отварянето виждаме грижливо опакования 9-инчов таблет, който незабавно впечатлява с тънкия си профил и ниско тегло. Всъщност едва ли можем да сравняваме дебелината му с тази на най-тънките представители в бранша, но несъмнено но профилът му е повече от приятен, не само като параметри, но и като добир. Задният панел е изработен от красива гумирана пластмаса, която освен че изглежда излята от едно цяло парче, предлага изключително усещане при допир, а на всичко отгоре не изглежда да оставя много отпечатъци от пръсти. Задната част традиционно можем да очакваме издълбаното Nexus лого на гърба, а камерата отново е позиционирана в един от ъглите. Говорейки за отпечатъци от пръсти, няма как да не отбележим, а и вероятно е видно от повечето кадри, че самият дисплей е буквално магнит за тях. Не че това не се случва с повечето тъч устройства, но тук веднага ми направи впечатление. Разбира се, неизбежно ще свикнете с него, а и някак си струва да го направите, защото онова, което ще ви предложи картината на дисплея, е много приятно изживяване. С леко и безпроблемно движение на пръста се борави с този IPS екран с резолюция QXGA стандарт. Това са малко необичайните 2048 по 1560 пиксела, които обаче така или иначе доставят висока гъстота на пикселите при 8,9-инчов диагонал на екрана. Самият формат е 4:3, което ми се струва е далеч по-удачен вариант от 16:9 съотношението, най-вече заради повечето пространство, което реално може да използвате от екрана. Самият дисплей има Tap-to-Wake функция, а интересното е, че таблетът е базиран на Tegra K1 Dual Den V64-битовата платформа на Nvidia. Таблет със страхотна производителност, поне от първоначалните ми впечатления, разбира се. Допълнен е от 2 GB RAM и Kepler видеоядрата на Nvidia. Android Lollipop също ще ви изненада приятно, ние сме го разглеждали по-подробно във видео и ревю на News SmartphoneBG и може да се обърнете към статиите ни по темата за по-подробна информация. Новият материал дизайн, на чиято концепция се гради интерфейсът, е изключително любопитен и симпатичен, смея да кажа. С това и ще завърша съвсем краткият си предварителен преглед на Nexus 9. Много лек, красив и разбира се мощен таблет. От краткото прекарано с него време ми се струва, че HTC и Google могат да се гордеят с продукта си. Това в някакъв смисъл е и много приятно завръщане на HTC на голямата сцена, макар че на мен все още в хардуерно отношение ми липсва слотът за четец на карта памет. Аз съм Георги и се надявам, че ви е било интересно. Чао от мен и до нови срещи!